Господин, кажете на камерата защо закъснявате. Защото бях гладен. Значи поели сме по някакво пътче за скален феномен Столо. Има нещо тук, ми гледа. Ето там. Мечка. Крава. Ми айде един да проверим дали е крава, дали е бик. Ако живеем, ще разберем. Да, ще видим какво дава, мляко или нещо друго. Кравата е мъжка. Не ли така? Ей, Бенти. Хвалите шубето. Опа, тя да падна. Тя кажи, що ми се сърди преди малко. Хайде, вървете, моля. Кажи, що ми се сърди. Защото се много се знае устата. Всеки път се знае нещо. Те? И се искаш не да ходим по нормалния път, а се да ходим по друга пътища. Точно така. И да се губим и някой ни замерва в момента. Имахме лек спорт. И сега отиваме малко да поспортуваме. See you.